кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Инициатива на деца за един баща на две деца. Това беше благотворителният турнир по футбол в подкрепа на лечението на Методий Юруков от град Петрич. Спортната проява организираха възпитаници на детско-юношеската школа на ОФК Беласица, набор 2010 и 2011 година. Турнирът се проведе на игрището на гимназия Яворов. Тони Чангова, родител, с вълнение допълва за събитието. Идеята се роди много спонтанно. Докато чакахме децата си след тренировка с няколко родители, стана въпрос за заболяването на Методи. И може би предвид това, че се намирахме точно на стадиона и децата бяха там, изговорихме, но всички приеха веднага така много радушно идеята. Децата я прегърнаха веднага също, типично по детски даже се зарадваха. Докато играят и ще могат да помогнат на един баща на две деца. Така общо взето дойде идеята. Очакваната подкрепа ли получихте и каква е сумата, която успяхте да съберете? Сумата, която успяхме да съберем е 4000 лева от търга за тениската, която дадоха футболистите от мъжкия отбор. Тя е подписана. Ще добавим сумата след това. Идеята, да. След като споделихме нашата идея с треньорите, те веднага съгласиха да участват. Тук е мястото да им благодарим. Да благодарим на всички родители, приятели, съграждани, всички, които се отзоваха. Подкрепа получихме също от ръководството. Беше ни отдаден предоставен терена. Мъжкият отбор се включи със средства, със тениска, подписана от целия отбор. Пак казвам, за нея в момента тече търг. Подкрепа получихме от групите на най-малките футболисти, техните родители, за което много им благодарим. Получихме от медиите, от вас, популяризирахте събитието. Ученици от различни училища се включиха. Децата от училище Христос Мирнески бяха придружени от учителите им и наистина така много ни зарадваха. Общо взето получихме подкрепа, да, тук всякъде. След като деца дават такъв пример за човещина и съпричастност, имаме голяма надежда за лечението на Методи, за ценностите на бъдещото поколение, такива, каквито искаме да възпитаваме. Браво, деца! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.